Здравейте хора, днес ще играем Fortnite с Коци, който го знаете. Тук съм, Днес ще играем Fortnite, хора. И вие много го чувате. Това е Коци, ще напиша долу в линка как се казва Коцидар БГ. Да се абонирате за него, сигурно повечето хора го знаят. И днес ще играем Blitz Royale. Това е за първи път играя в Fortnite. Не бъдете такова, да, няма съм много добър ден, но не ме хейтете, да знаете, защото аз съм... Да, това не го хейте, той за първи път, а и другото е, че малко тук са да му правим нещата, ама нищо, няма значение, важното е видеото да е качествено и хубаво. Да, искам сега нещо да видя, хора. Чакайте малко. Да, идеално върви. Да. И... Да, чакай. Аз ще ти кажа кога да скачаш. Скачай! Уи! Я разкачваме. Към мен отивай. Хора, ако искате да има още такива видеа с Коцидар БГ, казвайте и... има много хора тук, Ако искате още такива видеа с Коцидар БГ, пишете в коментарите. Пишете много неща. Тук е много хора, бе! Тук е много хора, помогни, бе! Колет ти, бе! Тук е много хора! Един е нокдаун! Айде, нокт! Че... не има отвор... Не, то чест не отворен, я. Помощ. Не ми трябва. Взех си щита на Марвел. Идвам! Да ти помогна малко. Помощ, бързо помощ. А колко си, бе? Окей си. Мале! Брат, чуете се това. Оле, нокт! Мале, всичко спря. Не е спрял всичко. What the fuck, косче? Аз сварим чест. Няма патрони. Чакай малко. Има там neko. Чакай. Да, взех картачница взех. Идвам при тебе. Ела тук да взимаме. Чакай, ще го сложи от това, ела да имаме. Виж! Ало, майко! Аз си изпускам този щит. Подарям ти щит, бате, ама инвенторито ти е пълно, не знам как ще ти подаря. Ау! Добър ден, мои приятелчета мили! Идвайте ми да ви скъртя! Чакай. Не! Това е ногнат. Брат, аре бе! Ние ги разбиваме! Пишете хора долу в коментарите какво искате да играем още и ако нещо искате... Чай да се джънкнем малко. Вижте, хора, пишете дали искате с него да играем Roblox или да играем някакви други различни игри, да кажем Counter-Strike. Чакай да те таковам, чакай, спри да се движиш, бе! Искам да те таковам, бе! Не ще да таковам, чакай. Давай. Пъти го хвърлих това. Ти просто го... О, майко. Не мога да ползвам джънк, отца викам. Ти имаш джънк, джънкни се, де. Зоната идва! Знам, бе, човек. Аз забъря с ръцете или с сето. Забъря сето. Аре, идвай, бе! Крамба, натама ходи. Тук е сейф зоната. Това ти казваме, той идва в зоната, бе. Мъж. Ала! Какъв ти мъж, бе? Фиште оръжие, това не е реално! Аре,
Трябва някой да ми помогне. Ама човек! Как му бива? Човек, това... Ма той е със един бот, бат. Той е с някакви бати оръжията, бе. Да! Това е вярно. Return to lobby, бате. Не, какво Return to Lobby, бе? Натисне пак такова. Защо Return to Lobby? Защо? Не съм го направил Return to lobby, бе. Тук съм, бе. Добре, и по-добре. Брат, единия хора е просто... Не, нещо има, бе. Вижте, бе. Ето има това ръкавиците, дето аз имах. Ама виж, другия човек какво има, бате? Другия човек сега. има бати роботизирана... Не, бати нещото, бе. Човек, значи хора, ако ви харесат такива видеа, казвайте всички неща. Казвайте, нали, какво искате да играем. Глупости и така както отковате. И сега, разбира се, чакаме това нещо да ни вкара в игра. Както ще има 2 части на това. Ще има много видеа на това. Но да знаете, че този видеоклип със сигурност няма да е много дълъг. О, някой ме коментира. Да, всичко ми е коментирало видеото. What the fuck? Кой те е коментирал? Аз тъй като имам коментари, Анди Студио са ми отговорили. И какво сте отговорили? Да знам, че съм много як. Брат! Аре, натисни Ready, бе, човек! Натиснал съм Ready, ко? Натисни Cancel и натисни пак Ready. Ага, ето са вече. Чакахме 5 минути да се сетиш, че не си го натисна. Колко ще финишни като матч, бе? Аз си казвам, че трябва да сме Return to lobby, бе. Ето, бе. Нема да сме Return to Lobby. Нема хода от това лоби. Както ви казвам, хора, ако ви харесат всичките видеа, които правим, абонирайте се за kocidar.bg и се абонирайте за моя канал Venamex. И както искате, дано ви харесат видеята, абонирайте се, лайкайте видеята. И днес ще играем, както сега започваме отново игра. Аре сега, Коци! Скачай! Аз вече скочих, Коци. Аз. Брат, аре да отираме някъде по-далече, бе, за какво ходиме там при всички маймуни, дето са бед, брат? Тук е по-специално место. По-специално? То е по-специално, където да умреш. Човек, там където отиваш има човек, там където отиваш има човек. Стрелят ма, нападение. Помощ! Къде си, бе? Това е саката работа, знаеш. Ай! Нападение! Нападение! Аз казах, че има пред теб човек, ама... Ей! Това, твоето... What the fuck? What the fuck, ще ми помогнеш ли? И ще дойда след малко. Помогни ми! При мен има 15 000 човека! Ще ми благодариш, като те спаса после. О, ес! Стой, идвам. О, файла, бе! Де, мата си. Чекай, си поджал се! Брат, не мога да би... Сериозно ли умря? Не си. Не съм. What the fuck? Ай, помогни, бе! Брат, стрелям ги отстрани. О, не, нямам патрони. О, не, нямам мамо. Няма, мамо, помощ! Един е нокдаунът. О, чест, ела, помогни ми! Спешен си ми! 130, добре. Какво да го правя, бе? Аре бе, убий ги двамата, аре. Да, бе! What the fuck, давай! Не!
Давай, бе! Айде! Ей! Не! Какъв то смутен робот? Абе, съжи, бе! Брат, двама са. Съживи, бе, бат! Батко! Тичай! Брат, няма патрони. Ами вземи ребут картата, бе! Ме ребутни в буса, бе! Ма нямам патрони, стига ми викай. Ма вземи картата, ще ти помога, бе! Аз умрех. Вземи ми ребута. Ако не... Глей. Аз мразя тази. Да, и аз. Не мога да ти взема ли ребут? Аре ще ти. Ау! Да, трябва да се съживя. Ми брат, аз няма шанс. Не мога сега да се морибурат, карата твърде далеч. Пръста ми! Тук има не всеки яки оръжия, бе. Да, човек, той моят човек, нали? Да умира, що да е жив. Да, бе. Ти знаеш една тайна, която казвам на никой, бат. Виктори! Айде, хора! Браво, бе! Браво, бе! Браво, бе! Натискай play again, натискай play again, натискай play again. Браво. Ей, пак това проблем. Браво, бе, браво. Сапай ти имаш това проблем. Разбихме ги. Да. Хората, ако за едно видео сигурно ще има, сигурно тъкмо взима една победа, човек, хора. Сигурно след няколко минути спираме, защото сега... Добре, сигурно за трябва да спираме видеото. Но ще ви казваме до после и... чао, хора! Ще се видим до другото видео. Харесайте, абонирайте се за kodstar.bg и за мен Venamex и да ви хареса видеото. Чао!